Моя ерманито. Сърцето ми, ах така боли, но сам се прецаках. И вместо да съм смел, слабак съм аз и сърцето ми трака. Ах, липсваш ми ти безкрайно, тук да си близо. Че съкровище си ти и до мен мечтая да си. Къде си, братче мило? Когато си тук отново, съм силен и смел. Побеждавам всеки с горещо слово, без пречка, без предел. Имам аз молба да се върнеш сега, за да видя тези две очи. Голям съм само, що ме гледаш ти. Само защото го изпратих за глупаво яйце.